Ще гледам докато спиш. Сега на къде тръгвам? Нещо няма да разкам. Че надолу жената, бе! Аре, да тръгваме нагоре. Те да го беше казал по-рано, но окей. Дай ми торбичките. Дай ми. Генева ще има ли? Има турбичка. Да, пич, спидранвам. За какво са... Нещо си. Нещо пуска малко музика, да рок музика. Че харесвам ли, човек, айде да я слушаме. Така. Мамка му, нямам комбинацията. Взимай ключа. О, забрах, че не игра с блочата. Намери ключ. Ме интересува. Че съм намерил някакъв ключ, но ще я кажат много някаква дума. Тук ли реши да дойдеш на жена? Жена! Watch out! Ти watch out, човек, не аз. Момиче, момче, жена, мъж. Момиче, момче, жена, мъж. Момиче, момче, жена, мъж. Има прати там, където не трябва. Момиче, жена... мамка му просто. Долу не сме ходили. Къде? Мамка му по столите сме. Мама. Мамка му все пак няма никакви. Браво на този. Браво на този. Ей, сега ще идем. Аре, му иде за мъжна! Айде, спирам! Уйде! Ей, реши ли да дойдеш, бе? Да, играем отново. Няма да играем отново. Ако искате да играем заедно, си напишете номера в WhatsApp да го кажа. За да си звънкаме и да играем. И това беше от мен. Надявам се да ви хареса видеоклипа, който беше много къс. Но отново ви напомням, може да си напишете номерата от WhatsApp, за да си звънкаме и да си говорим или да играем на нещо. Това беше от мен. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете видеоклипа и да си тръгвате от този видеоклип, защото сега ми списна от тази айзве.